Здравейте, драги зрители! Вие сте с кулинарното шоу Готварница ЦБА. Днес съм подготвила за вас една интересна рецепта на един десерт, който така е доста традиционен по великденските празници. Може да приготвите в къщи, ако ви е останал козунак, който да е леко поизсъхнал, вече сте му се наситили. Тази година е достатъчно висока цената на козунака, за да си позволим така да изхвърляме храна. Тези филийки козунак сега ще натрошим, ще накъсаме на малки парченца. Към козунака ще прибавим нарязан шоколад, който е с ягодова плънка, около половин шоколад, който ще сложим вътре в сместа, която ще приготвяме. Ще сложим също стафиди и също така ще сложим избита сметана, която тук в купата вече сме избили. След което ще направим едни малки топченца и тях ще оваляме в захарни шоколадови пръчици и шарени пръчици също, за да се получат едни козуначени трюфели, които, разбира се, ще приготвим и ще почерпим всички, които са около нас с тях. Така че да се захващаме за работа. Сега започваме да наситняваме козунака. Трябва добре да се накъса на малки парченца, за да може след това, разбира се, да стане хомогенна сместа, заедно с сметаната и останалите продукти. Когато е изсушен козунака и е поизсъхнал, много по-лесно се приготвя. Така, в момента обаче имаме мекичък козунак, това няма да е пречка за нас. А вие, ако имате мек козунак и искате да приготвите такива трюфели, може малко да го изсушите в фурната съвсем леко. Готова съм с козунака, сега ще вземем и избита сметана. Така ще сложим 3 лъжици. Всъщност сместа трябва да се усети, като започне да се меси. Ако е по-сух козунака, ще поеме повече от сместа. Слагаме натрошения, нарязан на ситни парченца шоколад. Така, сега ще сложим и стафиди. Може да прибавите есенция ром, например, но тъй като нашия козунак беше доста добре овкусен, имаше и малко стафиди вътре, окаяна портокалова есенция. Сега сложихме шоколад с ягоди. Започвам да умесвам сместа. Така, готова е сместа, вече е хомогенизирана. Сега ще започнем да оформяме нашите трюфелчета. Така, ако искате, може да ги оформите с формата на яйчице. Слагаме в шарените пръчици. И след това в чинийката. Може и легнали също. Сега ще сложим и едно трюфелче в шоколадовите пръчици. Оформяме си едно топченце. След което го овалваме. Ето по този начин. И така, докато направим цялата смес на такива малки бомбони или трюфели. Също може да направите поръсени и с какао. Това е всъщност според вашите предпочитания. Сега може да запишете необходимите продукти за тази рецепта, след което ще видите и как се получиха нашите шарени трюфелчета.